Така, здрасти хора! Днес ще ви покажем как да поиграете малко Майнкрафт в свята. Може да си така някакви... Аз сега имам скинове. Ще ви покажа как може да си построите някаква къща. Аз с някакви си там дадени ресурси. Аз съм в творчески свят. И така. Сега ще влезем в този нов свят, ще направим. Ще бързаме да построим един свят. Просто така. Хоп. Създаваме света и да почваме. Мога да ви покажа няколко трика, които не всички ще ги знаят в Майнкрафт. Ще покажа един трик, къде да време филин, къде се намираме, да видим. Сега аз не съм на заляване, защото ще ви покажа как да построите една къща и ще се спра. Ще го филма тук. Тук мисля, че имаше чест, ето го. Ще направим портал към надолу, съгласни. После ще имам сега ще построим на тук около това такова. Ще съберем. Сега ще построим къщата. Да се пожелам може да така. Да ви покажа как... Ще забавим тук недър портал. Значи аз предпочитам такъв такива бокша с основният. Не просто се прави така вижте. Правите някакви просто сколько сте вие голяма. Така. Правите. Аз сега ще имам малко. Ще имам гъбът от това. Не знам как се строят тези работи. Ще покажа да го заведете. Тук ще бъде къщата, ще бъде тук. Там ще е двора за фермата. Ще ме бързо къща, защото ме просто не знам. Ми се прави. Случва сега. А сега да запиша. За да покажа, ще тук сега бързо. Дерзко просто.